И кой я досла? Някой неща болят повече от юбру. Сега Йоктопот не може да пее за картоф и направи татко щастлив. Имаш мечти, безброй, нали? Да разбирам те добре. Преследвай ги, не дей да спираш. Във всичко светлина намирай. Какво ще кажеш, здравеняко? Да отидем на сцената и да довършим училищния мюзикъл. Не знам. Мислиш ли, че ще успея? Ти можеш! Сериозно, друже, как може да не ме обичаш? Вяр Октопод като мен не знае, що е любов! Ето ме пред вас съм, имам си мечта. О, не, той изляза! Искам да попея днес за любовта. Моля! Пътя си ще следвам, о, да! Ще ви разкрия моята душа. Нека да мечтаем живота си да начертаем. Само пожелай си и ще си звезда. Върнете си ми парите! Добре, писка ми! Нека да мечтаем, о, да. Ти ще си